Това е История актуално. Аз съм Мирослав Димитров, гостуване Антон Гекимян, председател на групата на ГЕРБ СДС в Столичен общински съвет. Честит първи учебен ден, да кажем, на учениците. Вие тематично, господин Гекимян, с групата от ГЕРБ СДС, с декларация писахте слаб 2 за първи учебен ден на Васил Терзиев, столичния кмет. Няколко думи да кажете, защо беше нужно наистина преди началото на учебната година точно? Първо, честита учебна година на всички, които за първи път ще прекрачат прага на родното училище, на всички, които ще направят стъпка в новата си учебна година, на учителите много успехи, на родителите, разбира се. Бях вчера на откриването на 18-то училище, те го направиха като своеобразен празник, защото там започва ремонт, за който между другото сме гласували пари и от ГЕРБ СДС, за да може да бъде ремонтирана фасадата. Днес бях в 32-ро и независимо от всички проблеми в града и гафовете, които се случват един след друг, искам да ви кажа, че все пак родители и деца бяха в празнично настроение и това е една, според мен, наистина уникална българска традиция, която продължаваме. Училището да е нашият стожер, независимо какво се случва в живота, в обществото ни, то да продължава да дава силите и куража да бъдем образовани. Защо писахме слаб 2? Това беше една декларация от името на групата на ГЕРБ СДС на нашия първи учебен ден за новата ни политическа година. И беше изключително важно и опит от наша страна да върнем нормалността, защото Столичният общински съвет се е превърнал в зверилище. Казвам го напълно отговорно, защото всеки път, когато искаме да проведем смислен дебат, да се опитаме да контролираме финансовия ресурс, който спаси София, продължаваме промяната, искат да разпределят, се започват викове, крясъци от наше ляво, където стоят ТПП, ДВСС, подвиквания, изключително деструктивна атмосфера от тяхна страна, на хора, които сякаш не са възпитани. Тази декларация, първо, че е политическо послание, второ, беше един своеобразен анализ на почти една година от управлението на Васил Терзиев с всичките проблеми, които съпътстваше това управление, с всички несбъднати обещания, които той даде. Точно преди една година, между другото, кампанията стартира само няколко дни, ни делят от тази една година, в която и аз се включих в тази кампания. И защо слаб 2? Да, поне нещо като среден 3. Много са. Или слаб 2 в комуникацията с хората със сигурност. Премазаха няколко граждански протеста, не политически, граждански протеста. Първият беше на Патриарха, вторият на Опалченска. И знаете ли, децата, които живеят в тези блокове, където изрязаха дърветата, вчера родителите им качиха снимки, за това, че излизайки от входа си, те газят в кал. Дори не им бяха сложили платформа. И аз отворих програмата на кмета, която той искаше да представи пред Столичния общински съвет 5 месеца по-късно с закъснение. Той е длъжен по закон да го направи 3 месеца от стъпването си в длъжност. И там в първото изречение пише, че човекът ще бъде в центъра на всяка инициатива. А виждаме едни деца в калта. Грубо е, грозно е, неприятно е и всъщност всеки път казвам така. С знамето или с голямата кошница, която си дошъл да управляваш по някакъв нов и модерен начин и виждаш затъване в блатото на лъжи, на липса на тази комуникация с гражданите, която лично аз вярвам, че е най-важната. Защото дори да искаш да изрежеш 39 дървета, трябва да отидеш и да убедиш тези хора, че ще ги изрежеш. А факт, че Васил Терзиев лично е подписал това с нарочна заповед. И другото, за което му пишем, за което му пишем слаб 2, знаете ли кое е? Непрозрачното управление. Направихме извънредна комисия съвместна между екология, икономика и архитектура, на която поискахме да получим точно тази нарочна заповед на Терзиев, с която е казал да бъдат изрязани тези дървета. Скачате директно в темата. Ще разискваме малко по-късно, но сега искам само в началото, защото пак става дума за цветя, за целувки, за хубав повод. Подарихте цветя на Ваня Григорова с целувка и честитихте рождения ден. Има ли любов между БСП, ГЕРБ, СДС в Столичния общински съвет? Това отражение ли е на една по-голяма любов на ГЕРБ СДС към БСП? Защото господин Борисов в предната седмица така намекна, че старите играчи от старата сглобка са естествените партньори, но към тях така мимоходом при Сламчи и БСП и Има такъв народ. Това, което се случва в тази целувка в Столичния общински съвет, може ли да бъде отражение на национално ниво? Какви са нагласите вътре? Между другото, букет, след като видя, че подарявам и аз букет, а и други колеги на Ваня Григоров,
първа за нейния рожден ден, който беше в същия ден, и смятам, че това е най-нормалната политическа култура, която изисква между групите да има разбирателство. На Борис Боган ще подарите ли букет в този смисъл? И той не е дама, за да му подарявам цветя. Със сигурност бих му честитил рождения ден, не съм се информирал кога, но ще го направя, защото смятам, че така е редно, както съм честитил рождения ден, примерно и на председателя на общинския съвет. Това е нормалното, независимо ние в какви конфликти. Извън тази закачка. Възможно ли е нормален диалог вече с БСП, наистина, така че да имам добри резултати? Ето, вие с 31 човека образувате мнозинство. Ще го коментираме после по каква тема е, но възможно ли е вече да го видим и в национален мащаб? Исках само да довърша, че кметът също видя, че други хора подаряват цветя. Той помоли явно неговите асистенти. Той има една кохорта от пиари, които ходят с него. Явно са купили букет. Той също подари на Ваня Григорова. Това обаче не стана такъв тип закачка. Аз разбирам намигването на колегите, особено пък на част от медиите, които така старателно обгрижват Васил Терзиев. Но повярвайте ми, тук става въпрос наистина за добро отношение към твой колега в общинския съвет, както подаряваме цветя и на нашите дами, когато имат рожден ден. Но да се прозира някакво разбирателство на ниво ГЕРБ, БСП в общината и то да се тълкува от думите на господин Борисов на национално ниво, смятам, че не е редно, защото просто не е така. И нещо, което аз пък искам да ви кажа е, и затова предупреждавахме още в началото на работата на този столичен общински съвет. Когато тези хора не са способни да създадат управляващо мнозинство, ние ще сме свидетели, и вече сме свидетели една година, на плаващи мнозинства. Не е ясно кой, как, с кого гласува. Оплакват се, продължаваме промяната на национално ниво, примерно от Възраждане. Ние ги виждаме, че и с тях гласуват в Народното събрание. Та, продължаваме промяната и Спаси София. Много често гласуват с Възраждане или това, което остана от групата им в Столичния общински съвет. Те трябва да дават обяснение защо го правят. Добре, да отидем към Опалченска. 39 дървета премахнати, но с обещание за 50 дървета там, специално по Опалченска, да бъдат засадени, възможно най-големи, и още 100 и не знам си колко в квартала. Това не е ли достатъчно? Все пак разширяваме булеварда, няма да има трафик. Защо имате толкова остра позиция при положение, че това е проект все пак, който е правен по времето на госпожа Фандъкова? Все пак някаква съпричастност би трябвало да има. Всеки път, когато се реже дърво в София, и наредбата изисква компенсаторно засаждане на дървета, така че това не е някакво благоволение от страна на Терзиев или на някой друг от екипа му да каже, че ще засади 50 или над 100 дървета. Да, това е проект на ГЕРБ, но знаете ли защо той не е реализиран? Защото този проект не е желан от хората. И когато идва Васил Терзиев, много е важно и той да е честен с гражданите. Ние изкарахме тези документи. Това е договорът с фирмата изпълнител, Трейс е фирмата. Там пише, за този конкретен обект няма осигурено финансиране. Еда, когато бъде намерено такова финансиране, той може да стартира и възложителя уведомява изпълнителя писмено. Тези пари са търсени целенасочено от Васил Терзиев от националния бюджет. И общината ги получава и ще ги получи, когато завърши този ремонт, от националния бюджет, от тези пари, които Асен Василев, не без подкрепата на ГЕРБ, а с настояването на ГЕРБ, гласувахме, знаете, община по община, перо по перо, конкретни проекти. Това беше представено от господин Васил Терзиев като важен проект според него за София. Ако той беше прочел проекта, който явно е стоял готов и искал да се възползва от него на неговото бюро, да го беше прочел, че ще се режат дървета, да отиде, да комуникира с гражданите, да направи обществено обсъждане, най-вероятно щеше да разбере, че има напрежение. Когато има напрежение, преработваш проекта, съгласуваш го с гражданите и едва тогава намираш необходимото финансиране. А не след това да се оправдаваш, че този проект бил на ГЕРБ, кой как бил гласувал в комисията по екология. Да, така е. Но ти си накрая сложил подписа за отсичането на тези дървета. И моля, не търсете или поне не се оправдавайте с някого другиго. И когато виждаш, че там има автентично гражданско недоволство, знаете ли кое беше най-фрапиращото за мен? На тази комисия, която направихме извънредна, дойдоха и гражданите. Ние ги поканихме. Всъщност тази комисия ние я свикахме заради гражданите, за да могат те да зададат своите въпроси и да чуят отговорите. Те казаха в очите им, ние гласувахме за вас, Спаси София, ние гласувахме за вас, господин Терзиев, но вие ни излъгахте. И аз не искам да деля избирателите на наши, ваши, техни или нечи и други, но когато собственият избирател казва, че се чувства предаден, мисля, че това е най-голямата оценка и не знам дали е слаб 2 или 2 на релси.
Фокусирате се и върху още ремонти. Заветният мост там на завоя, около връстното и булевард България. Какво може да, обективно да бъде решението? Свърши ли най-накрая АПИ цялата работа? Нека да видим всъщност какво ще предприеме АПИ, след като виждаме, че общината е предприела някакви действия. Докато сега си говорим с вас, тъй като живее в този район, тапата най-вероятно е от околовръстното почти до кръстовището на Бъкстон с Каблешков. Всяка сутрин е така. Десетки, стотици автомобили, които са целодневно в задръстване, да, източват се. Какъв е проблемът там? Добре, имаме някакъв казус. Имаме проблем с този надлез. Това се установява в края на месец май. Общината започва и предприема някакви действия след обществен натиск, след, ако щете, и опитите от наша страна да провокираме, след като АПИ се включва в този казус, за да им каже, ако не го направите вие, ние ще го свършим, и общината почва да се оправдава, то не е наше, наше ли е, и едва тогава, около 3 септември започва ремонт, за който обещава, че ще приключи около 15 септември или поне до края на месеца. Вчера бях там, между другото, снимам клипове, качвам ги в социалните мрежи, да се запознати и хората какво се случва или по-скоро не се случва в столичната община. Бетонът няма да изсъхне до края на септември, камо ли да сложат тези подпори, които най-вероятно пристигат някъде от чужбина. Доколкото се запознах, там ще има подпорни конструкции, две под конкретното съоръжение, и те ще са там, докато се намери трайно решение. Та нали трябваше да обследват 45 дни. От края на май до сега минаха 3 пъти по 45 дни. Това не е сериозно отношение към града. И когато ти си Facebook управленец и напишеш в социалните мрежи: София вече е по-чист град, а контейнерите приливат и хората го виждат, сигурно получаваш някакво вътрешно удовлетворение от това, че ти си написал в твоята Facebook страница, че София вече е по-чиста, само че тя не е. Когато пишеш, че София искаш 2030 година и планираш да бъде неутрален град, свързан с карбонния отпечатък и така нататък, това наистина са големи цели. Това е някакво стратегическо мислене, някаква визия може да се приеме по този начин, не да смяташ за себе си голям визионер. Защо го казвам? Когато ти не можеш продължение на 3 месеца да оправиш един надлез. Един надлез. А ще правиш стратегия за 2030 година, не изглежда сериозно. Хората искат проблемите им да бъдат решавани възможно най-бързо. Те живеят днес и ще сега. Ще бъде ли решен проблема? Ще се върне старото решение, движение на Витошка патриарка Фритриф Нансен, и кога? Това е въпрос, на който може да отговори само господин Терезиев или господин Бонев, който започна незаконно този проект. И това не го казвам. Аз го казвам, българският съд. Там бяха похарчени 1,5 милиона. И в момента, тъй като и асфалта им се нагъна там, където бяха изрязали за велоалеите и за бус лентите, в момента там има гьолове и може и лодчици да плуват, и колоездачите преминават точно през велоалеята. Най-вероятно сигурно са имали някакъв таен план да измият гумите на велосипедистите. Казвам го, разбира се, с тъга, даже не и с ирония. От тях зависи те да предприемат спешни действия този участък наистина да бъде законен. И няма нужда да се оправдават с това, че нямало генерален план за организация на движението. Съдът им казва много важни неща. Вие не сте го съгласували с институциите. И Терезиев си призна в едно телевизионно интервю, мисля, че беше пред BTV, където каза: ами да, той закона не е много ясен и ние го изтълкувахме от гледна точка, че най-вероятно по тази съгласувателна процедура, която сме провели, сигурно е достатъчна. Оказа се, че не е достатъчна. Дали ще върнат старото движение? Съмнявам се. Защото става въпрос за хора, които са изключително самонадеяни, а в някои отношения включително и нагли. И те смятат, че каквото са направили, то е редно и е хубаво. И е готово. Само че виждаме и нагънатия асфалт, виждаме всички шофьори, които, когато видят празно място по Витошка, се хвърлят и паркират напред. Пресичат непрекъсната линия, създават предпоставка за пътно-транспортни произшествия. Но, видите ли, те не са виновни за това, имало закон за движение по пътищата. Когато създаваш предпоставки за трудности, смятам, че също носиш отговорност. Ще перефразираме една латинска поговорка: когато сееш проблеми, ще сееш проблеми. Тя е малко по-цветуща, няма да завършвам в пълни цвят обаче. Антон Хекимян, председател на групата на ГЕРБ-СДС, Столичен общински съвет, в студио Актуално. Тук са вашите коментари, моля да ги оставите под това видео.